Поглед сега към днешния 8 март. Полицаи в Стара Загора спряха за проверка над 100 дами зад вулана в града. Оказа се, че акцията не е свързана с ловенето на нарушители на пътя, а с раздаването на цветя заради днешния празник. Още за тази акция ще ни каже сега Георги Манев. Здравейте! Реакциите на дамите, които бяха спрени днес от пътна полиция, бяха наистина разнопосочни, учудени, оплашени, но в крайна сметка всичко завърши с голяма усмивка и красив подарък от полицията. А повече за тази акция разказваме в следващия репортаж. Проверките на полицията започваха така. Полиция Стара Загора, полицай Иванов съм. Свидетел с това ще ми дайте и документи в мандела. А повечето дами реагираха учудено. Ами малко ме изнервя. Нищо, че съм изрядна, просто се изнервям. Притесних се. Имате ли идея защо ви спира? Не, може би стандартна проверка. Що нещо сгреших ли? А целта на полицейската акция бе да изненадат дамите с живо цвете за празника. Които ще подаряваме на жени, водачи, пътници или други участници в движението, които не нарушават закон за движение на пътищата. Спожа, че си празник. Мерси. Този жамбил е за вас. Ами, доста съм изненадана, да. Благодаря. Ами, след стресираното състояние, че са спрени от пътна полиция, в един момент се усмихват, когато разбират, че ние ще им подадим цветите и всичко е наред и няма да я губяваме. Изгасете автомобила, заповядайте пред нас да направим една проверка за алкохол. Въпреки че на някои от тях бяха връчени фишове за нарушение, доброто им настроение не беше помрачено. Ами не очаквах. Чудесно ме зарадваха наистина. За новините Георги Манев.